Всеки, който гледа аниме, е най-вероятно чувал за заглавията като Jujutsu Kaisen, One Piece, Bleach, Наруто, Боруто и така нататък. А някога питали ли сте се, кое е било първото аниме? Аниме индустрията се е родила още през 1917 година, но все още анимирането не е било съществувало, затова японците решават да рисуват с боя върху дъски и така се е създало първото аниме. Първото аниме или първото признато аниме някога е било The Dull Sword, The Blunt Sword или така нареченото аниме Тъпият меч, преведено на български. То е около 5 минути дълго и се разказва за един самурай, който си купува нов меч и решава да го изпробва. Но нещата не тръгват по план. Ако искате да чуете повече за историята на анимето или на аниме индустрията, линк за моят видеоклип по темата долу в описанието.